Ние сме Народно читалище Съгласие 2007 и живеем в едно китно селце със странното име Жабокрът, намиращо се съвсем близо до град Кюстендил. Традициите на нашия роден край са това, което ни събира и обединява. Ние сме общност от жени, мъже и деца, посветени на българския фолклор, на българската песен и танц, но също и на българската кухня. Днес се намираме в село Жабокрът, община Кюстендил, и ще ви покажем как се прави зелник. Този зелник в селото се прави от древни времена и ние се опитваме да запазиме традицията и да я предадеме на младото поколение. И сега искам да ви представя нашата майсторка на зелника в село Жабокрът, Леля Краси. Тя е изключителна жена, многодетна майка. Нека да каже няколко думи за себе си. Казвам се Красимира Николова, майка на 6 деца, баба на 8 внучета и прабаба на 7 правнучета. Научила съм се да меса още от 8 годишна възраст. Майка ми, като вземе да меси, като започне да меси, и аз покрай нея. Дай брашно, дай олио, дай сол, дай захар, и така се свикнах. Имаше също така, имахме една комшика, баба Цвета, карашъчката, ще подчертаем, защото тук от селото всичките я знаят. По-старите, които са, нали, и при нея съм ходила и там съм гледала как се меси. И така, първата баница, която я направих, бех първи клас, некога първо отделение през летото. Майка и татко бяха на работа и аз направих първата баница и те ми казаха, че е много хубава и така да продължавам. И продължих и до днеска продължавам. Искам да се науча да меса. Бабите също искат да ме научат да намеса и така. Браво! Да се започне да се прави зелника, трябва да се направи зеленината. А зеленината се прави от праслук, няколко стръка, листа от цвекло и зелена чушка. Ето сега тук вече е готово, опържено е, и сега се слага посолено и сега се слага сирене, за да е по-вкусно и ароматно. Сега някои обичат повече сирене, някои по-малко. Аз ще сложа нормално. Избрали сме именно зелника, за да го съхраним за поколенията, защото той е една много вкусна, но трудоемка баница, която все по-малко съвременни кулинари се решават да приготвят. От наклаждането на огъня, през замесването на тестото, разточването на корите и приготвяне на плънката и подреждането му, та чак до изпичането му в подница. Зелникът е един от най-майсторските произведения на кулинарни творци в Кюстендил. Неговото приготвяне напомня ритуал, в който може да участва цялото семейство. Гледай сега, огъня по принцип трябва хубаво да се направи жар, след това се леко разтръгне, за да може да се сложи подницата. И подницата като се сложи, вече се слага зелника, слага се капака, леко се затрупва отстрани, слага се и отгоре по-малко, за да може да се изпече правилно и да е окей. Правенето на зелника изисква спокойствие и търпение, тъй като отнема около 4-5 часа, но всяка минута си заслужава. Старите хора в Кюстендилския край разказват, че тази задушена баница се е появила във времената, когато хората по цял ден са работили на полето. Това ястие е съдържало в себе си два компонента – пърженица и хляб. Така ястието хем е било удобно за носене, хем е засищало и работниците. В наши дни, за да запазим и предадем традициите, ние организираме кулинарни беседи и показваме нагледно как се прави кюстендилски зелник. Всеки желаещ може да посети кулинарните ни срещи и сам да замеси и направи зелник. За да запазим, да предадем на поколенията след нас и за да популяризираме традицията в направата на зелник, нашето читалище вече 17 години организира празник на зелник. Аз така съм научили, така си го правя зелника. Сега всяка жена по различен начин
прави замесването и месенето. Значи зелника се предимно месил, когато стопанката го меси, когато има ратаи, нали, на нивата, и винаги за обяд прави зелник и летно време с жатварска чорба, се казва такава кисела, с краставички, с чесън, такава профилактична, с зелника много си върви. И много домакинките, стопанките, това са го месили, за да могат да нахранат работниците, ратаите тогава, нали, дето, така се е казвало по това време, ратаи. Ето предавам традицията на младите. Да. Заедно да замесваме. Тестото не трябва да е твърдо, средно меко, даже повече към меко, за да може по-лесно да се отпусне и да се точи. Ние сега казваме точене, а то не е точене, а е сукане. Сукам зелник или баница. Сега вече тестото, брашното е събрано, оформено е тестото и трябва да го ударим 30 пъти, за да може след това по-леко, по-хубаво става за точене, за отпускане и да се точи. Ето. Така, сега тестото, след като е тепано, ударала съм го от масата, го правя на фитилче. Това е вече по моя нов начин на правене. Правя го на фитилче и го оставям, нарязвам сега така и го оставям за 10 минути. През това време може нещо друго да изпееме някоя песен. Седели баби, седен кювали, таратака трака, момците вонка. На този вече традиционен празник идват много гости от страната и чужбина. От Република Северна Македония, Сърбия, Франция, Германия, Швейцария и Русия и други. Всяка година посещаемостта му нараства, което показва, че интересът е голям. И това не е случайно, защото такъв празник няма никъде в България. Ние много се гордеем с него и с десетките майсторски печива, които той предлага на гостите. И вече нямаме търпение да дойде следващия април, когато ще очакваме и вас с току-що опечен кюстендилски зелник, замесен с песен. След като сме поставили зелника в подницата, слага се на жарта, покрива се с връшника и върху връшника се слага жар, за да се загрее, да може да се изпече. И печенето става час и половина, като се проверява дали е изпечен или не. Сега мога вече да кажа, че следващото поколение след мене и малкото поколение са запознати с правенето на зелника. И така вече традицията е спазена.